Йоан 17 Това като каза Исус, дигна очи към небето и рече. Отче, дойде часът, прослави сина си, за да те прослави и син ти, според както си му дал власт над всяка плът, да чрез всичко, що си му дал, да даде тям живот вечен. А вечен живот е това, да познават Тебе, едного истинного Бога и пратени от Тебе, Исуса Христа. Аз те прославих на земята, свърших делото, що ми бе дал да изпълня. И сега прославиме ти, Отче, от тебе самия, със славата, що имах от тебе, преди свят да бъде. Явих твоето име на човеците, които си ми дал от света. Те бяха твои и ти ми ги даде. И спазиха твоето слово. Сега разбраха, че всичко, що си ми дал е от тебе, защото словата, що си ми дал, предадох им ги. И те приеха и разбраха наистина, че съм от тебе излязал и повярваха, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не за цял свят се моля, а за тях, които си ми дал, защото са твои. И всичко мое е твое, и твоето мое, и се прославих в тях. Не съм вече в света, но те са в света, а аз и да при тебе, Отче Святи. Опази ги в Твоето име, тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Когато бях с тях на света, аз ги пазех в Твоето име, уния, които си ми дал, опазих, и никой от тях не погина, освен погибелния син, за да се сбъдне писанието. А сега и да при Тебе и казвам това в света, за да имат в себе си моята радост пълна. Аз им предадох Твоето Слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от него. Освети ги чрез Твоята истина. Твоето Слово е истина. Както Ти мене прати в света, и аз ги пратих в света. И за тях аз посветявам себе си, тъй да те да бъдат осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за уния, които по тяхното слово повярват в мене, да бъдат всички едно. Както ти, отче си в мене и аз в тебе, тъй и те да бъдат в нас едно. Та да повярва светът, че ти си ме пратил. И славата, която ми бе дал, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. Аз съм в тях и ти в мене, за да бъдат в пълно единство. И за да познай света, че ти си ме пратил и си ги възлюбил, както мене възлюби. Отче, тия, които си ми дал, желая и те да бъдат с мене там, дето съм аз, за да гледат моята слава, що си ми дал, защото ме възлюби, преди свят да се създаде. Отче, праведни, светът не те позна, но аз те познах и тия познаха, че ти си ме пратил. И явих им Твоето име и ще явя. Та любовта, с която си ме възлюбил, в тях да бъде. И аз в тях. Братът на най-малките. Освети ги чрез Твоята истина. Йоан 17 17 в първоначалния език, езикът на девствения божествен дух, най-възвишеният в иерархията на ангелите, Бог дал на човека друго име, не като сегашното. Това станало в света на боговете, под председателството на Господа Исуса Христа, наречен Спасител на човечеството. Този съвет се занимавал с създаването на човека и определене на името му. Това име човек е крив превод. Но ние ще се задоволим с него. Под човек разбираме същество, което мисли. Според сегашната еволюция, мисълта на човека върви в две посоки нисходяща и възходяща. Нисходящата посока на мисълта действа за създаване на човешката личност и човешкото тяло с седемте му обвивки. Източните и западните школи се различават в класификацията на тези обвивки, обаче тези класификации се отнасят само към външната, видимата страна на това учение. По същина в двете школи няма никакво вътрешно различие. Според вътрешния смисъл на Христовото учение, човек има три съществени, неизменни тела и седем обвивки. В теософската литература се говори за седемте обвивки на човешкото тяло, а за трите неизменни тела само се загатва. Там наричат обвивките тела, но те не са тела. По-подходящо име за тях е обвивка. По отношение на реалността, човешкият свят е преходен, а еволюцията в света е божествен процес. От божествено гледище стремежът на човешкият дух е да придобие трите неизменни тела. Тази идея е, толкова обширни и да обятна, че и гениалните хора, великите умове на науката, на окултизма, на висшите ангелски иерархии, както и висшите иерархии на боговете в миналото и сега, не могат да я разберат напълно. Под богове не разбирам единния бог, но висшите чинове на ангелската иерархия. Но днес думата бог е обесолена, защото с това име се наричат и същества, които не са богове, но които заблуждават хората. В тях няма нищо божествено. Освободете се от това криво понятие за Бога. В първоначалния език думата Бог е имала особен смисъл. Днес това понятие е изопачено. С изопачаването на това понятие хората са изопачили и своя ум. За да си съставим правилно понятие за Бога и да го разберем, трябва да се върнем в своето първоначално състояние. Мнози гледат на Бога като на същество, което се мини по няколко пъти на ден, като човека. Така мислят и някои от западните окултисти. Това не е за упрек. То се дължи на борбата между двете ложи, бялата и черната, които съществуват в света. Те са разделили човечеството на два противоположни лагера. Те са причина за ежбите, които съществуват в политическия, в обществения живот, в семействата, в отделния човек, даже в религията и науката. Тези две влияния раздвояват човешките умове. Обаче дето има деление, раздвояване, там Божественият дух не действува. Щом се раздвоиш в себе си и спаднеш в противоречие, Бог е вън от тебе. Това е психологически закон. Когато ви говоря за човека, вие трябва да се вдълбочите, да си представите онзи човек, създаден по образ и подобия на Бога, т.е. на истината и любовта. Този човек никога не е опетнил името на Бога. Моисей, един от великите посветени, казва Не споменавай името Божие на празно. Това е един от законите на първия мистик, който искал да изучи великото божествено учение. Той искал да освети името Божие. Това значи да бъдеш истински човек. Докато не започнат да осветяват името Божие в онзи велик смисъл, предаден от девствените божествени духове, никой не може да се повдигне по-високо от стъпалото, на което се намира. Често наблюдавам как хората в България и другаде се делят на големи и малки величини, на тесни, широки, на черни и бели. Казват, ние сме широки, не сме тесно гърди като другите. Дай Боже да сте широки, но да не сте безформени, безидейни. Ако отидете в странство между окултистите, между теософите, ще разберете, че те са последователи на Бялото братство, които работят да обновят човешката мисъл, в бъдеще да се влее в нея нов стремеж, нова дейност на Божествения дух. Днес теософите се делят на безантисти и штайнеристи, антропософи. Но и едните и другите са антропософи. Обаче като хора, и те не могат да се търпят. И те се делят на тесни и широки. Безантистите са жени, а штайнеристите мъже. И едните и другите се карат помежду си. Всички течения от източната школа се ръководят от жени, а от западната се ръководят от мъже. Това деление изпъква ясно. Но то е само външната страна. Който не е издигнат, ще се съблазни от тях. А който се съблазнява, не може да разбере Христа. Както във времето на Христа някои се съблазниха, така и днес хората се съблазняват. Откак човек е сгрешил и изопачил името Божие, той не е престанал да се съблазнява. Който се съблазнява, не може да се издигне до положението на мислещ човек, да разбере вътрешните основни закони, върху които почива човешкият дух. За да измени своя индивидуален живот, обществения живот, както и живота на цялото човечество, човек трябва да разбира великите закони на божествената мисъл. Теософите наричат висшия ум виш манас. Природния или ниш ум наричат нисш манас. Обаче никъде не се споменава за средния ум, средният манас, който е най-важен. Нисшият манас е основа, върху която се гради човешката мисъл. Значи той е почва на умствения свят. Ако разбирате елементите на тази почва, ще знаете какво да сеете в нея. Всяка мисъл съдържа зародищна дейност. Да се научиш правилно да мислиш, ще рече да знаеш какви семена да сееш през разните годишни времена. Казано е в писанието, каквото посееш, това ще поженеш. Тук се разбира за сеене в мисълта. Между хората има толкова погрешни схващания, толкова погрешни постъпки, че ако не послушат гласа на Великия Учител, ще се изтребят едни други. Той казва, от сега нататък няма да позволя на никого да излезе стъпка напред. Ако не измени своята мисъл, ако не освети името Божие, хиляди години да хлопа на вратата ми, горком. Той ще жене още плодове на кармата си от хиляди години. Що е карма? Последствие от всички лоши плодове, които сам си посадил в миналото. Христос е дошъл на земята само за едно нещо. Да спаси хората. Под спасение подразбираме да ги научи, да осветят името Божие в себе си и в света. Върху това име почиват основите на нашето битие. Осветяването на името Божие е най-великото нещо. То представя философия на бъдещето. Някои се оплакват, че не им се откриват тайни. Какво искат те? Да им дам оръжие да си избият помежду си? В Западна Европа съществуват разни учения и братства, членовете на които искат да научат тайните на природата. В това отношение те приличат на унези жени, които отмъщават на своите възлюбени с витрио. Защо им отмъщават? Защото са измамени от тях. Като ги обезобразят с витрио, жените са доволни и казват: Сега няма да бъде нито на мене, нито на друга. Така постъпват и мъжете. Така постъпват и религиозните. Христос е огорчен от постъпките на хората. Ако те не си изправят поведението, Бог е решил да ги накаже. По Божествения закон повече не може да се греши. Със старото трябва да се ликвидира, защото настъпва вече новата епоха, новият подем. Девственият Божествен дух слиза в кръгообразна вълна през седем полета, т.е. през седем светове. През Сатурновия период Девственият Божествен дух е слязал до умствения свят и образувал умственото или менталното тяло на човека. През втория период, т.е. през слънчевия, духът е слязал до астралния свят и образувал тялото на желанията. През третия период, лунният, духът е слязал в етерната област на физическия свят, като образувал етерната обвивка на човека. През четвъртият период, земният, Духът е слязал в нищото поле на физическия свят и образувал физическото тяло. През тези периоди, когато духът слизал и се качвал, той е минавал през духовни ден и нощ. През първия период, когато Божественият дух работил и създал човека по образ и подобие на Бога, човек бил безгрешен. През втория период, човек започнал да пада. През третия период той дошъл до пълно падение. През четвъртия период, земният, най-низкият период на слизането, падението достигнало своя крайен предел. Защо е нужно човек да слиза и потъва в материята? За да се облече във всички обвивки, една от друга по-гъсти, отдето започва възлизането му и обличането му в по-висши форми. През всеки период става частично слизане и качване по вълнообразна линия. Крайното движение ще бъде възходящо. Който не иска да се свърже с Бога, вълната ще го изхвърли вън от общото течение на Божествения ден, дето той ще чака друг период на слизане и качване, т.е. друга вълна. Всички, които отиват нагоре към Бога, ще влезат в небето, а той ще остане долу, вън от Бога. Вратата ще се затвори пред него и той ще чуе гласа на Бога. Не те познавам. Един ден, когато Христос похлопа на вашите врати, у нези, които се занимават с лични въпроси, с обикновени работи, ще останат вън. Няма да имат масло за кандилото си. После те ще се упомнят, но Божественият параход е отпътувал. Никого не чака. Затова всеки трябва да бъде готов да се качи на време. Като говоря така, не искам да ви морализирам, но казвам какъв е законът, какво говори Бог. Той няма да спре парахода за никого. И тъй, вълната върви и вие сега именно имате най-благоприятни условия за развитие. Когато през ума ви мине една лоша мисъл, знайте, че тя иде от вашето далечно минало, не е сегашна. Тя е чуждо, подхвърлено дете, не го приемайте. И на мене не искам да изпращате подхвърлени деца, родени от незаконни родители. Като учител, аз не съм пратен на земята да отглеждам и възпитавам такива деца. Да отгледаш един грешник е едно нещо, а да отхраниш едно незаконно дете, това е друго нещо. Грешникът, който е дошъл до известно съзнание и се кае за своите грехове, може да се спаси. Той прави усилия да върши Божията воля. За такива дойде Христос на земята. Всеки може да се спаси. И грешникът може да се спаси, но не и подхвърленото, незаконно роденото. То е змия, която колкото повече се храни, толкова по-голяма става. Един ден тя ще се увие около човека и ще струши костите му. Лично за вас, за вашето бъдеще благо е необходимо да отхранвате онези велики мисли, които Бог е вложил първоначално във вас, чрез Светия Дух. Не отхранвайте отрицателните мисли, които черната ложа е посяла в вас. Майката казва, измъчих се с това дете, голямо главоболие ми създава, но един ден то ще ме гледа. Не, един ден това дете като змията ще щупи костите ти и ще ти изхвърли вън от тази вълна. Освети ги чрез твоята истина. Никой човек не може да научи Божествения закон, докато не освети Божието име. Когато осветите Божието име, мислите ви ще бъдат чисти и светли. С тях ще градите тази обвивка, дето ще се зачене тялото на истината, която ще ви направи свободни. Истината е първото тяло, върху което трябва да работите сега. В това тяло живее човешката душа. Без истината няма свобода. Колкото и да плачете, ако истината не е във вас, не можете да бъдете свободни. Само с плач не можете да си помогнете. Някога плачът е полезен, някога е вреден. Плачът е дъжд. Ако сте посяли добри семена, те ще изникнат и ще ви повдигнат. Ако сте посяли тръне, като изникнат, те ще ви заглушат. Ако плачеш за Бога, блажен си. Ако плачеш за света, съжалявам те. В този случай сушата е за предпочитане. Светлите и благородни мисли ще ви повдигнат. С тях ще влезете в тялото на истината. И ще бъдете свободни. Така именно ще познаете Христа. И Той ще ви познае. Някои искат да намерят Христа в мен. Не. Христа ще намерите в Неговото учение. Ако искате да знаете кой съм, аз ще ви кажа. Аз съм братът на най-малките в Царството Божие. Аз, най-малкият, искам да изпълня Божията воля, както Бог е заповядал да осветя Неговото име, както Той ме осветил. Бог е бил толкова добър към мене, че аз, братът на най-малките, искам да му се отплатя с всичката си признателност. Искам и вие да последвате моя пример. В някой от вас може да се яви желание да бъдат по-големи от мене, да заемат първо място. Това е съблазън. Христос казва, достатъчно е на ученика да бъде като учителя си. И аз не искам повече. Достатъчно ми е това малко място. Аз не бих го заменил с друго. Не е важно мястото, което заемате. Важно е как ще изпълните дълга си към Господа. Вие искате да бъдете царе. Добре е човек да бъде цар, но няма по-голямо нещастие от това. Един цар може да направи хиляди добрини, да облагодетелствува цяло общество или цял народ, но може да го доведе до погибел. Затова Христос казва, на когото е много дадено, от него много се иска. Когато искаш да станеш голям, това показва, че в тебе се проявява чувството на гордост и ще Големите търговци, които боравят с много капитали, са стотици милиони, правят големи дългове и някога завличат мнозина хора. Ако имате 100 милиона и ги изгубите, вие ще преживеете големи тързания. Взимам числото 100 като число, което представя една от висшите ангелски иерархии. Няма думи, с които може да се изрази мъката и страданието на онзи търговец, който изгубил своите 100 милиона. И обратно, няма думи, с които може да се изрази радостта на онзи, който има 100 милиона лева на разположение и може да ги употреби разумно. Колкото едното е страшно, толкова другото е велико. Освети чрез Твоята истина. Първото нещо, което трябва да научите от проповедите на Христа, е смирението. То е майка на истинското положително знание. Гордостта е майка на временното преходно знание. Може да имаш много знание, но ако си горделив, ще бъдеш в положението на един от заблудените братя на черната ложа. Спазвате ли божествените закони и от най-малките да сте, вие ще се повдигнете. Ако искате небето да се заинтересува от вас и да ви благослови, вие трябва да бъдете смирени. В висок смисъл на думата, а не в обикновения смисъл, както ви е проповядвано. Смирението е красив ангел, велик дух, който го видял, веднага го възлюбил. В смирението се зараждат всички божествени добродетели, за които купнеят човешкият дух и душа. Ангелът на смирението е жив. Той носи в себе си милосърдието, дете на любовта, най-малката дъщеря на Бога. Любовта живее между девствените духове и обещава светли бъднини на цялото човечество, както и на уния, които я търсят. Ако искате Христос във вас да бъде безсмъртен и силен, за да ви повдигне, трябва да дадете път на любовта в душата си. Това значи да поставите Христа на най-високото място в душата си, да осветите името Му в сърцето си. Някои мислят, че са близо до Христа. Близо до Христа може да бъде само малкият, т.е. онзи, който е научил изкуството да се смалява. Казвате, че искате да бъдете като Христа, но същевременно искате да заповядвате. За да бъдете като Христа и близо до Него, трябва да научите закона на безкорисното служене, да мислите право, на омразата да отговаряте с любов, на злото с добро. И тогава не е важно на кого служиш, на Ивана или Драгана. Ще служиш на Бога. Имената са важни до толкова, доколкото отговарят на своето съдържание. Името Христос не е единично, но колективно. Той е като въздуха и светлината. Всеки има право да се ползва от тях. Разсъждавайте разумно, философски и не се заблуждавайте от външната форма на нещата, нито от външните думи. Търсете вътрешното съдържание на думите. Ако аз бих мислил като вас, отдавна бих слязал от висотата на своето положение. Освети ги чрез Твоята истина. Сега аз искам да вървите по възходяща права линия, да осветявате името Божие в себе си. Това име ще ви повдигне, да бъдете както Христос е казал, негови са наследници и са причастници, Днес аз искам да внеса в умовете и сърцата ви божествената светлина, чрез която можете да се освободите от всички лоши зародиши. Мечът на духа е изваден и тежко на уния, които се противят на истината. Ние трябва да воюваме с оръжия, за които е казано в 10 глава 4 и 5 стих от второто послание към коринтияните. Понеже оръжията на нашето воинствуване не са плъцки, но с Бога са силни да разоряват твърдени понеже се сипваме помишление и всяко възвишение, което се повдига против познанието Божие и пленим всеки разум да се покорява Христо. Това е теософия, окултизъм, спиритизъм, Божия мъдрост. Желая да вземете следния стих за мото. Оръжията ви да не бъдат плътски, но да бъдете с Бога силни. Така именно ще се освободите от помишленията на нищия манас, на греха, на който хората и до днес дават десятък. Христос казва, отдайте кесаревото кесаро, а Божието – Богу. Нищият манас е кесарят в човека. Стихът подразбира, като дадете дължимото на нищия манас, отдайте дължимото и на висшия. Какво значи да отдадете кесаревото кесаро, а Божието – Богу? Това значи да унищожите вредните зародиши, да не растат повече, да се освободите от всички нечисти мисли и да кажете, ето кесеро, твоето. После да вземете висшите божествените мисли, да ги турите в божествената житница на душата и да кажете, ето Господи твоето. След това ще влезете в скришната си стаичка и ще отправите молитва към Господа, без да смесвате кесаревото с Божието. Да ги смесваш двете, това не е молитва. Силна е молитвата, когато сърцето е чисто и всецяло отправено към Бога. Докато огнището на сърцето не се изгорещи, молитвата ви не може да стигне до Бога. Знаете ли какво ще бъде състоянието ви, когато почувствате божествената топлина в сърцето си? Един американец слушал Камила Русо, ученичка на паганини, да свири сънят на живота и казал, в този момент аз бях готов да се помиря с целия свят, да простя на всичките си врагове. Този американец слушал видни проповедници, но никой не могъл да му повлияе тъй, както Камила Русо. Следователно, когато във вашите сърца проникне смирението, вие кажете Господи, готови сме да простим на всички. Питам, чували ли сте гласа на смирението? Аз съм го чувал. По-хубава музика от песента на смирението не познавам. Каква хармония има в смирението. Каква любов извира от сърцето на смирение. Със своите лъчи тази любов облива сърцата на всички хора. Всеки ден тя изпраща благите си мисли и оттеха към всички страдащи и огнетени. Към цялото човечество. Тя казва надявайте се. Аз ще ви помогна да осветите Божието име във вашите умове и сърца. Ще ви дам всичкото си благословение. Днес Христос иска да обедини всички братства и религии в целия свят. Ето защо не си позволявайте да осъждате хората. Вие не знаете дълбоките причини на нещата. Освети ги чрез твоята истина. Как действува Бог за вашето повдигане? По пътя на страданията и на радостите. Пребродил съм целия човешки живот. Слушал съм възвишени Божии духове и от придобитите опитности намирам, че всички хора трябва да минат по пътя на радостите и страданията. По-добър път от този няма. Кой може да успорва това? Не е лош пътят, но повечето хора са служители и служат на кесаря. Някоя жена се оплаква от мъжа си и казва Не го обичам вече. Направи ме нещастна. Остави го тогава. Ами кой ще ме храни? А, това не е вече брака на ложничество. Бракът е нещо идеално, божествено. Когато искате да влезете в Царството Божие, не трябва да роптаете, че Бог ви е дал привидно лош мъж. Щом роптаете, Бог ви отговаря. Вие сами си избрахте този мъж. Не ви го дадох аз. Вие искате от мене да го направя по-добър, без вие да сте станали добри. Аз разглеждам понятието жена като общо понятие. Не говоря за личности. За мен е всяка жена и всеки мъж са лъчи, т.е. части от цялото. С тези понятия аз и служа като с реални факти, проверени в самия живот. И тъй, пътят на страданията и радостите е път за постигане на търпението. Търпеливият придобива големи опитности и вътрешно богатство. Само така човек ще разбере великите Божии пътища, както и великият Божий промисъл за бъдещите блага на човека. Ако искате да прогресирате тази година, никога не роптайте. Като казвам да не роптайте, не говоря за шума, който се вдига около вас. Но да не възприемате този шум в себе си. Сърцето ви трябва да бъде тихо и спокойно. Че някой хвърля камъни, чупи прозорци, за това вие не сте виновни. Но когато вие отвътре започвате да чупите прозорците на вашия дом, на вашата душа, казвам, приятели... Вие още не сте научили да служите на Бога. Вие още не сте научили да плащате на кесаря. Всеки може да развали живота на хиляди същества. Знаете ли колко векове са нужни да се изправят грешките на хората? Някога у вас се явява желание за отмъщение. Вие си казвате, ще му смачкам главата, ще го туря под краката си, да познае кой съм аз. Не. Вдълбочете се в себе си и си кажете, този дух, който е дошъл в мене, е демонски дух. Ще го хвана и ще му кажа да мълчи, вън от моето светилище. Забранявам ти да петниш Божия образ, казваш на някого. Не мога да мисля добре за тебе, съжалявам те. Щом не можеш да мислиш добре за ближния си и за Бога не можеш да мислиш добре. Тогава как можеш да любиш Бога? Има три пътя, които можете да следвате. Пътят на любовта, Пътят на мъдростта и пътят на истината. Това е тесният път на живота. Христос казва: Малцина са, които ходят в тесния път. Обаче, всички могат да ходят в пътя на любовта. Ако не можете да ходите в пътя на мъдростта, влезте в пътя на любовта. Ако не можете да влезете в този път, влезте в пътя на истината. Значи пътят на любовта, мъдростта и истината. Това са трите пътя, по които трябва да вървите. Не се сърдете, че някой не върви в пътя, по който вие вървите. Вървете напред. Резултатът и е на трите пъти е един и същ. Има разлика само в извивките, които всеки път прави. Това е учил Христос, когато е бил на земята. Това е учи и сега. Ако не можете да разберете земните работи, как ще разберете небесните? Ако не разбирате лесното, как ще разберете мъчното? Кажи ни нещо велико. Това е най-великото, което може да ви каже братът на най-малките. Братът на вашите ангели, които ви водят в правия път. Казвате, ти си наш брат. Ако мислите, че съм ваш брат по плът, лъжете се. Ако мислите, че съм ваш брат по дух, прави сте. Ти не ни обичаш. Ако говорите за земната, обич не ви обичам. Ако кажете, че не ви обичам, както ви обичат вашите ангели, лъжете се. Няма човек на земята, който да обича душите ви, както аз ги обичам. Желая и вие да обичате така човешките души. Ясно ли ви е това? Аз зная, че днес вашите ангели много ви се радват. Ясно ли ви е това? Аз пожелах да им направя една услуга, аз съм дошъл на земята да услужа на ангелите и на вас. Като си свърша работата, ще кажете, че съм заминал някъде. Къде ще замина? Не, никъде няма да замина. Ще отида при онзи, който ме е проводил и ще питам. Изпълних ли длъжността, която имах? Ако има още нещо, което не съм довършил, пак ще дойда. Ако и втори път не завърша работата си, пак ще дойда, докато най-после ми се каже Добре свърши работата си. Такъв е законът за малкия брат на небето. Да направим това, което Бог иска от него. Ето великото учение, което не сте слушали досега това, което сега чувствате, не сте го изпитвали никога. Защо не сте го чували? Защото това учение е на малките ангели, които са слезли на земята, да повдигнат човечеството. Сега, няма да ви благославям. Не правя това. Защо? Ако изпратя благословението си и у вас има плевели, и те ще израснат. Аз постъпвам разумно, според Божия закон. Когато видят, че сте посели добри семена, всички братя на небето ще изпратят своите благословения, да израснат тези семена и да дадат добри плодове. С тези плодове да израсте и възкръсне Бог във вас, да осветите Божието име. Това ще бъде моята радост, защото ще бъдете близо до Бога. Това ви възвестявам за новата година. Не свършвам, но сега започвам. Това трябва да знаете. Това, което ви говоря, е начало. Още колко по-велики неща има. Ако слушате какво ви казват тези малките, ще почувствате Божията сила. Ще дойде мъдростта във вас. Ще усилите волята си и работите в света ще се оправят. От сега нататък се отваря велика работа за малките. Учението за малките е велико. То е най-подходящо за вас. То е основа за това, което великото бъдеще носи за вашата душа. Това е божествената мисъл през 1917 година. Не говоря за земната, а за божествената година. Започвам от 1914, 15, 16 и 17 години, които образуват новата епоха. Това са четири божествени години, които образуват цикъл на божественото благословение. Единицата в 1917 година подразбира принципа на справедливостта, а седемте Закон на почивката и на благата. Сега ви оставям да мислите върху смирението, търпението и любовта. Гледайте чрез тях да изгладите онези гръпавини в себе си, които нарушават божествената хармония във вашия живот. Нека всеки от вас, чрез своя ангел, извика Господа в себе си и го запита, Господи. Какво искаш да направя за възтържествуване на Царството Божие на земята и за осветяване на Твоето име между човеците? Първото, което ще ви се каже е Примирете се. Това е проповядвал Христос. Прочетете Евангелието от Матея и Лука. Там е казано Когато отидеш при ултара да принесеш дара си и усетиш, че имаш нещо против брата си, остави дара си и иди да се примириш с брата си. Ако той не иска да се примири, вземи още двама и иди пак при него. Който отива пред ултара, трябва да се примири с всички. Никой не може да отиде пред ултара, ако предварително не се е примирил. Казвате за някой, Елате да ги примирим. Как ще ги примирявате, когато те не отиват пред ултара? Трябва да се примирите. Ще кажеш, братко, да се примирим. Ако той не иска да се примири, ще отидеш с още двама. Ако и тогава не иска, ще отидеш с цялата църква. Ако и тогава не иска, ще кажеш, нека ти бъде като митар, язичник. Това е Христовото учение. Ежбите, които сега съществуват, не са съвместими с Неговото учение. Сега аз нямам намерение да съдя никого. За мене всички сте еднакви. Казвам, ако не възприемете това учение, резултатът няма да бъде добър. Защо да се създават ненужни страдания в света? Доста са страданията на миналото. Нека от сега нататък дойде радостта и благословението между човечеството. Това, което днес ви говоря, навсякъде го говорят. Говори го Бог, казват го ангелите, проповядват го всички техни служители на земята. Това говори и Христос. И аз вярвам, че това ще бъде. Както е казано, така ще бъде. Нямам сянка от съмнение. Един ден всички ще се срещнем, разбира се, не при такава обстановка, както днешната при 10 пъти по-добра обстановка и то пак на Земята. След 10 години ще бъдем 100 пъти по-добре от сега. След още 10 години ще бъдем 1000 пъти по-добре. След други 10 години ще бъдем 10 000 пъти по-добре. След още 10 години 100 000 пъти по-добре. След други 10 години милион пъти по-добре. След още 10 години 10 милиона пъти по-добре, след други 10 години 100 милиона пъти по-добре. А в края на този период или в началото на новия ще бъдем с Бога на едно. Моят мир да бъде с вас.